Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играм Garry's Mod Pedover и играем на някаква карта, която е някакъв замък или нещо подобно, но е доста трудна, не е лесна, така че да видим как ще се справим днес. Толкова много момичета, като ще взема да ги наритам тук от това да паднат. Колко мънита имам аз, ау, няма мънита. Damn, shit. Така, трябва да внимавам, тук съм като Spider-Man. По-скоро като King Kong се чувствам. Леле мале. Така, къде ще е педото, бе? Мале, аз както няма знам. О-оу, о-оу. Почва да рита задници. А, педото падна от картата. Найс, добре. Трябва да се внимавам много, понеже ако паднеш от картата, дори педо да си, умираш. Така. Къде си, бе? Сланинчо. То начин и перото и ние трябва да нямаме адски много, понеже може да се прецакаме. Както виждате, той пич умря. Леле, какво стана, бе? Някой умря още преди да е започнало. Яко. Кой е избрал тази карта, не знам, обаче много е прецакал хората. Така. Мърди се, бе. Бастун. Охо, покеманчо. Какво правиш? Къде е перото? Ох, помислих, че пада. А леле, мале. Това такова е шахматно. Как се казваш, бе? Ти май си българин? Или така ми се струва? Нямам никаква идея. Добре, пичове, перото се качи горе. Сега. О, гледайте го къде се качил. Но тук ли идва? Падна ли, бе? Къде си, бе, педо? Ужас. Къде изчезна това чудо, бе? Такова дебело нещо да изчезне. What the fuck? Аха! Ето го! Той перото не знае какво прави. Да пуша едно педо. О! Рибка шава! Рибка в замъка. Избягала е от аквариума си. О! Това тук чудо може да се прескочи. Леле мале. Да, но перото изчезна. Перото изчезна и това не ми харе. Поне направи шпагат. Пичове, започваме с следващата карта и както виждате, веднага ме пуска като педовер. Holy fuck, играме на пакмена. И това пич, какво ме гледа? Какво ме гледаш? Мале, ще ти взям. Ей, сега си отмъстия. О, там има афака. Афака. О, yeah. Fresh. Атко. Вам! Ще изям! Атко, атко. Морско свинче такова. Ела, няма да избягаш. Хи-хи-хи-хи. Фейл. Ела са тук. Видяхте, видяхте. Мога да те подуша. Yeah, bitch. Дай. Yeah. А, така сега да се пестя спида. Колко бих тримца. Какво си ти? Не знах, че такива изроди минават от тука. Това си от самата игра. Какво става, младеж? Какво става, младеж? Ник Стар! Ник Стар! Дабл кю! Хелоу! Хихихи! Ива така! Ива така! Ах ти! Мръдни се! Ох, това ми яде, бе! Мале, ще ми изядат, не знаех, че перото може да мре. Такива. Охо! Хихихихи! Дабл пенетрейшън. Идва. Знам на къде избяга. Знам, мога да те подуша. Дори да не си ти. Се някой ще подуша. Мириш тебе, изкъпете се, бе. Вай, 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 вай. Мац, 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 мац. Ааа, фак! Нет! Нет! Шибат ма. О, о. Хоп. Хеллоу! Хеллоу, Димитри! Хеллоу! Ева така. Няма да избягаш. Няма да избягаш. Няма, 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 няма. Леле, свършва ми стамината! Ох, защо се ме прецаква? Не, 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 плиз, пус, пус, пус. Йес, йес! Йес! Умурих се! Маре, чайте! Помощ! Помощ!
Идва за мен! Не! Преследват ме! Искат да ме убият! Колко станаха? Само двама. Само двама, само много трудно ще ги намеря, бе. Дям. Поне убих 7 човека. О, много трудно ще ги намерим. Така ли? Така ли? Така ли? Така ли? Така ли? Никой не може да се... Дай хел, бич. Остана само един човек. Оле боже. Ой, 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 чайте, чайте да не умра преди да го намеря. Ако изобщо го намеря. Нямам време. Една минута и половина. Също си имам доста време, де. Но... За това време мога да не видя абсолютно никой. Защото тази карта е толкова бъркана. Просто човек да се чуди на къде да хване. Уле, мале. Мале, съжалявам за тия звуци, пичове. Ей! Гледайте как се върти. Как се върти ме се... Охо! Хелло! Опа! Педобер Уинс! Йес! Смачках ви! Така да видим сега. Кой ще бъде следващото педо, защото аз ги изядох. Ха-ха-ха-ха. Добре. Нулти. Така. Айде, брато, да те видим. Бива ли те за нещо? Така. Мали. Мали, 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 мали. Фел, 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 фел. Айде, защо всички сме на едно място, бе? Айде, ако ни спипа. Само ако ни спипа, направо ще ни направя кайма. Аз веднага бягам. Веднага бягам. О-о, не, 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 не. В портали аз не влизам. Това е най-тъпто да влезеш в портал. Така. Ох. Ами, така от принцип е добре да стоя. Защото ще мога да реагирам, ако дойде от където и... Така като гледам, май той е тука. Не знам, ама, защо всички бягат от там. Фак. Защо никой не застава на едно място, бе? Сикли си, че е той. О, реал, не, фейк съм. Всички бягат от там. Ой, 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 ой. Така. Мале, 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 мале. Скандална карта. И с тия новите, дето... Шават. Фак. Ох, обърках се. Червенушко. Къш, къш, къш. Тук някой е умрял. Или е жив. Жив ли си, мъртъв ли си, къв си бе? Пише 20%, значи си жив. Ама защо си пропаднал под земята? What the fuck? Така. Да талпнем за 5 точки. Леле, мале, педо. Танцуваш, педо. Олей, олей, съжалявам много. Дано не се чува до края на клипа. Какво правиш, бе, брат? Помислих, че си умрял и се разлагаш. Така. Заставам ето така и ако го видя, скачам към портала или бягам натам, зависи от къде дойде. Уу, той пица телепортна без да разбере май. Караше назадна. Хей, гърл, какво правиш? Как сказваш? Наркоман, лена мале. Не, не искам да седа до наркомани. Плиз, бягай, бягай! О-оу. О-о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 . Няма да ме хванеш. Абе, то... Колко човека са умряли, бе? Я. Не са умряли малко. 8 човека убил. Ей. 8 човека обаче мен няма да ме убие. Минута и 20 секунди още някъде. Ще го направим. Таунтваме. Изи 5 точки. 1200. Ой, не, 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 макса, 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 макса. Не знам дали мога да ядеш име, обаче по-добре да не рискувам, защото преди щях да умра. Щеше перото да умре. Така. О, и то спич умря. Хей, бой. Това майка ти ли? Знаеш, че аз парам по майки. Не, възикам се. Ой! Той се ръби. И не си ме видял, не си ме видял, не си ме видял, не си ме видял. Аз съм невидим. Мале, мале, мале. Това педо нещо е много бавно.
О, какво става партия? Моля се, присъединя. А сега ако искате да напустите тук, това е моето местенце. Си го заплюя. Така. Скарайте се! Ох, твърде много жени. Става ми лошо. Братко, какво правиш? Защо си умрял? Опа, ти ми скараха къла. Тук видях да тичат. 8, 7, 6, 5, 4. А, няма да ме убиеш. GG. Емпичо, това ще бъде всичко от това видео на Педобер. Надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да хареса, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да висите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че може да ме последвате във всичките ми социални мрежи, които се намират до описанието. И мори, че гледахте. Бай-бай!